Здравейте, вие сте с мен пандата. И днес ще играем Fable. Играта е доста готинка. Играя от доста време. Всъщност не чак толкова време, но бях забравил за нея. Ще правя всякакви други неща. Вижте, може и да крадете. Чао-чао. Оуквейл. О! Ето. В момента съм на път да си сложа татус. Да се наям. Окей, геймплей е доста добър. Имате доста неща, както и дрехи, ето сега ще ви покажа. Skip inventory. Clothing. Suits. Аз се обичам да тая се дреха. Ето съм като някакъв асасин. Сега трябва да изкачим още 100. Да се събудим сутринта. Чао-чао. Реших отново да почна да снимам клипове, имах проблеми. Както и сега имам един, нямам интернет. Практически. Но на втория ми компютър, на който ще пускам клип. Клиповете имам интернет и с това ще мога да ги кача. Мисля да не да снимам клип, да направя серийка, ами просто ще снимам малко клипа. 2-3 клипа ще снимам на тази игра. За да ви покажа как изглежда. И нещата. Обаче не мога да намеря татуист. Окей, да поиграем малко. Но! You must flick the coin into line circle. Заложи 40. И удар. Не. А, така побива. Исках да сега ще се опитам англиче. Штрак, ех. Не, не падай. Не, не падай, не падай.
съм на тази игра, майче. Не! А, спри, спри. Браво. Се опитам. От тука. Не, не спри. Не, не падай, не падай, не падай, падна. Сега да отивим ми да правим мисията. Та мисия е стелт мисия. Виж, трябва да сме тихички. Имам и бутон за тихо, ще тракайте го. С капсулка. Чудо се дали да продължа да снимам клипове. Няма да е толкова често, колкото преди, но... Ще се опитам. Добре сега. Сак, сак. А тук ще ми дадоха нова карта, после ще проверя каква е. Добре. Лоудинг скрина. Скип скът, скът се. Окей. Между другото, ако го обезглавите. Добре, сега е втори епизод. Ето, продължаваме с битката си. Знаете ли какво, докато ни свърши тази мисия? Ще правя клиповете на тази игра за тази мисия.
какво става тук е. А това са за дрехите си, не спа. А, имате и магия, забравих да ви кажа за магиите. Имате и възраж... Много неща имате в тази игра. Може и къща да си купите. Даже има и проститутки. Много ми се спи. Кранчичек. Тази част от мисията ви е тази. Да направите това, да съберете всичките части от костюма. Да ви покажа нещо. Може да ритате главите им, когато си ги откъснали. Ако искате още на тази игра да кажем, просто кажете долу в коментарите или на съобщение. И аз ще се опитам, ако е за моя компютър. Ако мога да играя на този компютър и е без интернет.
Става нощ, трябва да си полегна. Трябва ми палатка. По-надолу видях няколко легла. Няколко с легла. Ма тях да ползвам. Нищо. О, палатки. Видим тук какво намираме. Има бандана. Още една би трябвало да е друга част от костюма. Третий эпизод. Практически не използнахте нищо интересно, ако клипа е спрял.
сега да видим каква е последна част с MM. А не, това мисля, че беше да Resurrection File. Накратко това е частта, която да превръща в... да връща след като умреш. От тук трябва да смина на... за да пуснат в тяхния камп. Тяхната база трябва да съм с бандитската униформа. Да прибира оръжието. Добре. Сега тук трябва да говорим с... от тук трябва да влезнем и да вдигнем суматоха. Щом дигнем суматоха. Всичко става перфектно. Да. Тук скрития чест 500 голд бива. Бихте убивал, ама само добрите. Сега идват тримата гарда. Моята цел е сега само да скачим. Ето, виждате ми коленте, ето. Окей. Twinblade Elite Cup. Скоро време ще има и... нещо, което до сега е нямало. Влог. Ще посна влог. Защото след няколко... след месеце... целта ти е сам. Освобождаваме ги. Дори да забележат, аз съм... сега мисля, че трябваше да убия асасините, които... чакай само да ги убера. Асасин Стелзър. Остапич. До бос, ще стигнем до боса и... какво да стане?
Мисля, че следва ще такова е босс, така че. Да, Twin Blade Stand. Да, сега е боса. Искам малка частичка. Ето го. Кефът ма лепаните. Двата меча. Спокойно, сега ти ще умреш. Да обикаляш. Ауч.